Сега е време да посрещаме тази сладка формация мажоретки на сцената. Танцова школа Стил Денс и техния ръководител Силвия Петрова. Тя е оставила тук информация, с която ще ви запозная за участието на нейните момичета. Танцовата школа Стил Денс 7 е създадена през 2013 година от Силвия Петрова, носителя на много награди, различни конкурси, фестивали, и целите на школата са да популяризира модерните и мажоретни танци като начин на живот и да ги развива. В творческа атмосфера и осмислен труд да се открива удоволствие от танца и красотата на движението. Сега за тези, които се вълнуват, адреса е Владислав Варненчик, блок 28. Заповядайте да потанцуваме заедно, казват от Силвия, от Стар Денс, от Стил Денс, извинете, и с ръководителка Силвия Петрова. Дамите, виждам, че нямат търпение. Момичета, готови ли сте? И ние сме готови. Аплодисменти за Стил Денс. Пропуснах да ви кажа, че този танц се казва полет. А вие сигурно разбрахте с тези криле, че и златни. Няма как да ги объркате.